Еми да ви кажа, този път сме тръгнали не случайно към Карлуково. С Бобката и с Ники. Ники си е сериозен човек, ама това тук до мен дето е седнал. Аз разбирам, поне тенис да можеш да игра. Само един има къде е по-зле от него. Жорката, ама това е на работа. Така че днес сме тръгнали за Бели мрени. Не се чудете, че сме на Карлуково. Тук са белите мрени. Ники ще ни води. И тук има някакъв местен майстор, дето гледайте сега. Какво е сътворил? Найса. Играят си хората. Ми разкара, ама лачена. И отсреща мила родна картинка. Тук дупките снимаме. О, и дупките имаме. Тук ги заобикаляме, една от ляво, една от ясно. Лудницата на къде? Малко по-надолу в ляво. Да знаеме беловласия господин на къде сме го карали. Защото ние с Ники сме тръгнали за риба, а един не е за риба, а е за джанки. Ще видим на края. На хляб. На края кой колко риба е хванал. Ама не, там е... Ние доста сме ловили, между другото, ама скубари зимата там на, на другото, дете е от ЖП мост. На ЖП мост. То там е грени. Ама сега слизаме тук от долната страна на долните вирове. На времето едни филми бяхме правили. Слънчо. Гледай го къде е служил това слънце там. Кой е служил там? Не знам бе, човек. Че, че точно не го спря. Голяма красота тук. Риба не знам дали ще видим, ама направо съм впечатлен. Бая са се постарали. Това не се вижда на много места в България. Особено пък в северозападнала България. Някой толкова труд да фърли и то на место, където много-много малко хора го виждат. Странно.
Айде сега при, по черния път, по черния път и долу при мрените на Вира. На изтичалото. Да си изтичаме. Сега е време да го питам Ники да каже няколко думи за Караулково. Ти тук идваш на това, на този участък на реката от години и знам, че ловиш мрени, основно мрени или се фаща, тук ли са най-добрите места според те? Идвам на риболов тук от може би 8-9 години. Доста мренки има по реката наистина, не са от най-едрите. Може би едрите са в по-дълбоките места и вирове. А може по и да са в най-плитките и бързи и трудни или да са просто може, малко? Може аз, да. Лично през годините сме хващали по-едри мрени, нали? Може би до 2 кг най-голямите са били. Не са лесни. А по какъв начин ги ловиш? Само с стреляна на черви или храна ползваш? С първите години ги ловехме на фидер основно и ползвахме храна и червей. Обаче напоследък с бял червей за хранка, с царевица за хранка, с прашката и стандартен начин за риболов на река. А какви така ми ползваш? Ами ползвам ловия тук поради по-обраслата местност. Видяхте сами лова с мачова пръчка 4,20, просто болонеза не позволява да се разпъне. С основно влакно 0,16, поводи 12-14, куки 12-14, основно такива. За тези риби мисля, че са достатъчни като такъми. Въпреки, че не знам дали има значение чак толкова много за белите мрени, цвета на водата тук видяхте, че не е толкова бистра. Ами то явно и то овец, който отгоре на това место ги задържа рибите. Тук въртат се. А кога тръгват? Есента ли тръгват да кълват тия риби или лято? Ами аз съм идвал и август месец в интерес на истината в жегата, но по-дребни мренки тогава кълват основно. Иначе основно септември месец, естествено, всеки знае септември, октомври с малко повече застудяване почват да кълват повече рибките. И така, хубавото е днес, че двеца тая година поне водата си държи, иначе постоянно се пуска, спира и има малко проблем с водата като цяло, но сега беше постоянна. Тръгне ли да се променя нивото? Ами спира тя някой път, става една педия буквално, после след един час, два я пускат, става един метър и така има. Даже трябва да се внимава, защото... А иначе като ги ловиш рибите на задържане ли хващаш или пускаш свободно такава? Ами сега в по-топлото време още си изтичам свободно, с малко по-тежки булвки, 4-5 грама, тумбести, нали, за река. И тя леко си задържа самата и булвка, мисля, че е достатъчно по принцип. Повече от това не задържам, въпреки че лекичко се опитвам да я задържам, когато изтичам по-надолу, примерно, понякога. Ей го човек, където ни води тук. Няма да видим червичета, малко касмастер. Малко се... Малко кастеризация се е получа. Риба е мой да не сме фанали, ама вече живарник имаме. Сериозен. Бобка, взе ли си хляб? Или кюмбалар? Ето в трумска схема. Добре. Червите за гащите. Добре.
Ей го майстора. С сефтето. Та, дойдохме на река Искър на Карлуко. Тук на едно местенце под Веца, за да ни покаже Ники как се ловят бели мрени. Да се надяваме днеска да направим хубав риболов. Глътнала ли? А живарник? Живарник е там. Искаш ли едно малко ето, което ти служи? Или ще ги пускаш директно? Ако имаш... Имам. Там или може да ги пускам директно, както кажеш. Бе, ги събереме и снимаме после и ще ги пуснем така или иначе. Айде, бълвихам сията. Пръскун. Ако ми сложа наш кифтоне ще забия. Наш кифтоне ще забия, ако ми сложа. Това с ръка, за на този път. Ще мине от тъпка си да не спокойно. И да, може. Най-лоши случай да се наложи по моста на ниско. Що ще предлагам? Охо! Да, вече по-прилича на рика. Не. А, така. Или, какво стана пак, бе, докато такова е? Айде! Е, затова ви обяснявам, че има положителен и отрицателен герой. Е, сега сме на отрицателни. Човека си храни с прашката, бели червичета, фърля си нагоре по течението. Изтича си, задържа си, правилно такъм, че има. Това наше е наредил едни съчми. Даже правилната дума не е наредил, нафърлял е лисъч ми е така по линията. Някъде големи и малки секви е така. На произволни разстояния, вижте каква хубава плетка се получава. Бабино калбенце. Гледайте го, вижте. Поне тенис да може да играе, а то... Можеше, на времето можеше, да. Сега вече по-не може. Само оплети, заплети и те така. А сега ще ви покажа какво ще направи Ники тук за едно-две изтичания. Мога да видите. Ники, Ники. Е, пана риба ли бе? Имам. Имам, ама не давам. Имаш ли вика кеп? Дали има кеп? Не става ли кайдичка? Така се за... Знам, че не мога да разчитам на тебе, ще я дигам. Дигай. Е, какво да... Това се е заклинило. На него може да разчиташ така, Лоян. Ама ти що не го сглоби, бе? А? Кем пивам, ма не дам. Ама съм ми запознала екстра, дай да ви сложа. Тук ли ги? Да. Тук ти ще се вземе, аз ще ти дам. Макар че на тебе сигурно е много отстрани. Така. Поста! Върви като...
Ще извадиш, ще извадиш, не бой се. Нали голям е? Ами тая сигурно има кило и канчи. Бокта, нали нагоре искаше да ходи? Да е от тука, да е от там, това спря да мрънка. Спря да мрънка. Е, голяма мъка е това, аз съм зарезал целия пловкарски риболов. И нямам абсолютно нищо готово. Ако ви покажа макарата, мачовата, тя е, има за храна, за малко. Нещо ви се откачи. За малко бе, човек, това не ме вадене. Особено като е за ръчичката. Макарата има засъхнала захранка поне на 12 години поне. Сега почвам от там, че имам готова болонеза, но тук на голяма част от реките, особено по изтичалата, трябва да се лови на такива по-сложни местенца, на които няма как да се разпъне болонезата. Тук ще пречат тия колонаци и ще трябва да извада мача. Той е по-късичък. Охо, гледай го, Мръсников. Гледай го тук, докато ви обяснявам. Ей, бас. Е, заминай. И тая мъжка. Абе, дали моята не беше така, бе? Тя не имаше мърдане. Не. Е, така се борят тук, а по-големите се носи пана от тъмно. Ей, готово. Веднага я наши. Аз не мога да си вържа, уважаеми зрители, защото тия постоянно единия закачат, другия откачат, закачат. Гледай, то ще му се чупи въйцата. То ще му се чупи въйцата. Мъжка. Без керп такава риба не се вади. Не.